Благодаря, че сте пак тук с нас! Приятели, знаете ли какво стана днес? Днес стана нещо много хубаво. Защото видяхме как един човек седя на тъмно. Господин Слави Трифонов. Една мутра от Банкия, която праща SMS-и на хората в Народното събрание. Човек, който стои в сараите вече толкова години и определя тази политика в тази сграда да се случва и днеска се опита да определи това с един човек, който всички го знаеме като господин Пеевски, който гласува срещу това правителство. И госпожа Митрофанова, която още не може да повярва, че казахме не на Газпром като оръжие срещу България. Е, тези 4 човека се съединиха и решиха, че ще свалят това правителство. Наредиха на своите абсолютно зависими депутати кое бутонче да натиснат и тези хора нямаха днес правото на самостоятелно решение. Но, това, което не разбраха, че това не е начина да спечелят България. Това, което не разбраха, че всички вие нямате бутони, които те да натиснат. Това, което не разбраха, че заедно ще ги победим. Аз вярвам, че днес няма избирател на Има такъв народ, който се гордее с депутатите си, които са натиснали бутона заедно с ГЕРБ. Няма гласоподаватели, които се гордаят с Възраждане, че натиснаха бутона с ДПС. Няма хора от ДПС, които да се радват да видят огромните сараи на техните ръководители, а реално те живеят в най-бедните райони на България. Няма хора в България, които искат да бъдат поведени от тази четворна коалиция. Това, което те не разбраха, е, че с днешния ход те направиха най-голямата загуба за себе си и най-голямата победа за нас. България ще бъде отвоювана! Победа! Не разбраха, че този вод е една малка стъпка към дългия път да си отвоюваме държавата. И нищо не може да ни спре, защото сме заедно. Вие сте гаранта, че тази държава ще изглежда по друг начин след следващите избори. Благодаря ви! Защото тази работа е само отборна, никой не може сам да избута. Продължаваме да прехвърляме микрофона на другите ни депутати, с които заедно до този момент стигнахме. И ще ставаме все повече, и ще ставаме все по-силни, и тези хора нямат шанс. Благодаря ви!